Educetul Ederet, in edihora să se sclujite o goleamă tărpenie, noi să se sclujite o goleamă plăgodarnost, te să ne gosti в момент тук. И аз предпочитам вместо аз да ги представям, да поканя на сцената госпожа Елена Арнаудова, председател на Българското съдружество в Одеска област. Добър вечер! Сега вие ще ми кажете какво ви свързва с името Величка Трушева, защо сте тук и всичко останало за тези, които ще изпълняват. С Величка Трушева ми се познахме 2008 година. Ми бяхме участники на фестивале «Стъпат със спомен» и техния ансамбл «Телина». И, наверное, имаме голям късмет, че Величка Трушева стана инициатор да се познаят групите. И от тогава, уже 6 години, ми бъдат два пъти в годината с Ряшками, или в Украина, и в България. И благодаря това, че се познахме с такава творческа, прекрасна, уникална жена, имахме късмет да едем на фестиваль в Копривщица, да спечелим златна медаль, да станем участники на телевизия СКАТ България, с немного големи приятели. И искам да изразя благодарност голяма на тебе, дето организуват тази вечер, този концерт. Тя го заслужава. Ще я помним, Бог ще бъдем живи. Сега остава да ми кажете, кои са изпълнителите. Ансамбли Янка, това е на село Заря, Саратския район, Украина, Одеска област. Тие женички се пият песни, дето ги пили още в млади години, са облякани в това облекло, дето са му моли в тях. В Украина много е съхранено българското, и за пръв път тяхната беше мечта да видят България. И в 2008 година тяхната мечта се осъществи, а тогава нататък те са прославлени в Украина, пък сега станаха много прославлена и България. Ще ги чуйте, пеят много красиво, талановити женички. Благодаря ви много. С две думи, без да проявявам някакъв национализъм, не говоря толкова нещо за Украина, но в край на краищата говоря за българи, живеещи в Украина.